Аз съм Мира Каланова, автор съм на сценографията и костюмите за спектакъла Бал с маски на Верди. Това са костюми на сатирите от балета. Имаме античен театър, има комедия дел'арте заради цялата така концепция за театъра и 19 век. Сценографията е подчинена на двойствеността, на театралното, на маските, на двете лица на хората, на противоречията и така нататък. Имаме две сцени. Една в предната част с портал. Изцяло сме в една такава червена бордо цвят. И имаме втора сцена, която много често визионите в нея коментират това, което ще се случи или това, което вече се е случило. Това, което е важно всъщност, че ние изместихме цялото последно действие, всъщност бала, сменихме изцяло епохата. Т.е. цялото визуално решение за бала е, че сме в Рим. Това са за бала, за така наречените артисти. Те са изцяло интерпретация на римските коси и костюми от епохата на Римската империя. Това са маски на част от балета и всъщност целият дамски хор и мъжки са с подобни аксесуари. Много съществена разлика е, че в театъра текста и драматургията са много важни, докато в операта изцяло се водим от музиката. Но пък аз съм художник и музиката е много абстрактно, сложно изкуство, но много близко до така чувствителността ми и до начина, по който мисля.